Здрасти, намираме се във Варна. Сега ще ви представя тук един нов кавал. Направен от ПВЦ тръба за топла вода. Не е довършен, тук дупчетата имат още да се шлайфат. Тръба за топла вода. Обаче днеска направих едно друго подобрение на музикалния живот. Това е мек за вино, 10 литра. Тук духало. И тук разбирате, че това е гайдан. После на плажа ще е направено представяне. Изпробване. Вече я изпробвах в Йоко Хостел Варна. И може да видим някой курс по гайдан. При някой от варненските майстори. Така. Та, това е мек за вино. От другите клипове ще има свирене. Ето във Варна се намира. Днеска е неделя. Мисля, че е 5 февруари. Oh.